Титуляр. Влизам вътре, чист е стилът, всичко прясно хваща ритъм. Пълна кошница, добро настроение, тук вкуса е вдъхновение. Всеки знае, всеки спира, Титуляр избира. Ден след ден отново пак, тук е моят вкусен знак. Титуляр, ай, вкуса вдига ни до край. Титуляр, ай, свежо всеки божи ден. Титуляр, носи радост у дома. Титуляр, хайде с нас, вкусът има своя гост.